Това са 120 минути. Време за отговори с министъра на вътрешните работи Иван Демерджиев. Темите и въпросите са много. Здравейте, Здравейте. Демерджиев. Седмицата започна с втората оставка на Борислав Сарафов в рамките на месец. Вие коментирахте дословно, че оттеглянето му не е реформа. Това са ваши думи, а знак, че политическите фактори, които са крепили този модел, губят сила. Как губят сила? Очевидно е как губят сила. Първо, защо казвам, че оттеглянето му не е реформа? Реформа ще бъде, когато начинът на работа на българската прокуратура стане различен, когато в нейната работа водещ стане закона и когато тя търси справедливостта. Оттеглянето на Сарафов от този пост е само предпоставка магистратите в прокуратурата да осъзнаят функциите си, да осъзнаят същността на службата, която изпълняват. И се надявам, че прокуратурата ще започне да се реформира отвътре, защото Сарафов беше най-ярката фигура, последната най-ярка фигура за връзката между това политическо статукво, което овладя до голяма степен съдебната система и самите магистрати. Мисля, че премахването на Сарафов от този пост, нещо, което беше, впрочем, непостижимо доста дълъг период от време, факта, че се случи, показва, че има такава промяна, че хората, които стояха зад гърба му и не само стояха, а го задължаваха да остане на този пост, за да ги пази под някаква форма, са загубили силата си, загубили са влиянието си. Мисля, че до голяма степен това се дължи на категоричната победа на коалицията Прогресивна България на изборите и на много ясната представа, много ясната заявка, че този модел няма да се търпи повече и че ще се направи всичко необходимо и възможно той да бъде разграден.